Те отидоха в града, за да купят храна и други провизии. And Jesus said to this woman, "Can I have some water?" И Исус каза на тази жена: може ли да получа малко вода? But this woman was not very friendly. Но тази жена не беше много приятелски настроена. She have experienced so many disappointments. Тя е усетила толкова много лоши неща в нейния живот. She have had so many relationships. Имала е много връзки. And her whole life were broken. И нейният живот бе развален. She had been living with 5 men. Живяла е с 5 мъже. And the man she was living with now was not even her husband. И мъжът, с който сега живееше, дори не беше нейния мъж. And Jesus told her this. Исус си каза това. This is a story about a person that feels very much broken. Това е история за един човек, който се чувства прекършен от живота. She never feels she is enough. Никога не се чувства все едно тя е достатъчна.